нашия следващ влог. И е на тема високоговорящите. Високоговорящите са два типа. Тези, които се опитват да ни убедят в своята гледна точка. И тези, които просто са свикнали да говорят така и това им е като лоша навик. Ние лично познаваме доста такива хора, някои от които са даже наши доста близки хора, част от семейството. И е много изнервящо да ги слушаш непрекъснато как говорят така. Определено, да. Да. Направо е досадно, особено като почнат да ти викат без да знаят, че ти всъщност си до тях. Те всъщност го... Примери за високоговорящ човек, чухте така що? По-скоро викаш, обаче това наистина е пример. Еми да, направо пресен пример. Веднъж ми се беше случило, говорих с Ис по телефона и баба ми права се беше обадила на баба ми и само баба ми в стаята при мен и казва: Ало! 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 Абе майко, че ли си? Ало! Ало! И съм в продължение на близо 5 минути направо се побъркам. Не знам. Беше голям смях по телефона. Чак нашите питаха какво става. Не знам, обаче имам чувството, че те си мислят, че като викат по телефона и ще, след като връзката се е разпаднала, да речем, ще ги чуят. То е невъзможно, като се замислиш. Като баба ми говори с някоя нейна приятелка и като почни, сякаш, добре, разбирам, че не сте на 5 метра разстояние, да речем сте на различни градове, ама това е телефон. Телефон е, не говорите през градовете. Като почни: Ало! Мила, как си? Добре ли си? Да! Какво? Направо поудявам, честно. Моя баща е редовно, като излезем вънка и някой като му звъни по телефона. И почва: Ало! Ало! Ма Стояне, ти ли си бе? Абе, ало Стояне! Да, аз съм! Ама как сте? И това, да кажем, в пазара сме или мола и всичките нагледат и аз постоянно и така го бутам. Викам: тате, по-тихо, и той спира за малко и после пак: Ало! Ало! Моя баща е по абсолютно същия начин. Те пък не да си говорят двамата. Да, най-често. Да, и като почнат от едната къща в другата, и ясна е работата. Да. И двамата не могат да се чуят. И двамата са леко глухи и затова си мислят, че непременно трябва да крещят нещо. Високоговорящ човек. Още един пример. Братовчет ми, който, добре, няма да говоря, който крещи по телефона, ма той това му е навик, разбираш, той не ти се кара, ми ти говори високо, точно това е високоговорящ човек, който просто е така, че вика: Ало, мен, ко става, ко правиш, някак такива, така се говори, направо изпадам в потрес, като го слушам. Обаче има и определени хора, с които не говори така, защото звучи леко плашещо отстрани. Аз единствено се притеснявам майка ми, като почна да ми обяснява нещо. Например, аз се питам за някоя вина или нещо такова и тя като почна да ми обяснява и аз в един момент имам чувството, че тя ми се кара, не ми обяснява и само издържа: Мамо, ти караш ли се или ти ми обясняваш? Аз вика, ти обяснявам съвсем спокойно, пък тя вика чак отгоре я чуват хората. Това общо взето беше от първият тип. Казахме, че има и втори тип, които се опитват хора, които се опитват да те убедят в гледната си точка и в това, което мислят чрез викане. Според мен това не е точният начин, по който трябва да те убедят, ами с нормални приказки, но явно има такива хора. Вие познавате ли такива хора? Аз честно не познавам, обаче така наречените роми. Познато. Сутринта в 6 часа, като почнат през тротуарите да си говорят и само се чува някакъв цигански език и направо се събуждам 6 часа сутринта. Като почнат да метат, особено Титана, направо Титан Бургас, не е поносимо. Или пък като почнат по телевизията да ги показват някакви роми и като почнат да викат качили са на пазара. Хем са на микрофони, още по-зле. Сякаш са на пазара, Диман. Джимси, да.
Аз също не познавам такива хора, освен ромите, които говорят наистина много високо. Да. То общо взето май са само те. Може би няма толкова необразовани хора, че и те да говорят така. Според мен, не знам дали е точно така. Има много хора, които са много образовани, много умни. Изобщо хора с висок потенциал, обаче говорят много високо, което... Стало им е като навик. Да, което ги кара да изглеждат в очите на хората малко като, с извинение, простаци. Обаче, по принцип, те не са такива. Обаче има и хора, които са доста простички. И си говорят така като селяни. Ама има и такива, които говорят много тихо и това изглежда добре. Ма не чак толкова тихо, че да не ги чуваш, че е дразнещо. Да, извинявай, че те прекъсвам. Все едно някой бизнесмен или някой адвокат да почне в съда, че връщи ей така и после съдията ред залата, ама друг път. Някой нещо друг да има да казва? Май не е ден. Ами, аз нямам какво да кажа, но мисля да обобщим вече това видео, като... мисля да кажете вашето мнение в коментарите. И да се опитате колкото може по-ниско да говорите по телефона. Да, определено и не само по телефона. На всеки му се е случвало много. Дори и на пазара. Моля ви. Моля ви. Получават просташки изпълнения. Това беше от нас. Чао!